Ефтина или премиум входна врата. Каквото и да си говорим, цената остава определяща. Истината обаче е, че къща се строи един път. И врата обикновено се купува веднъж. Вратата е визитната картичка на всеки дом. Тя е ключов фактор за комфорта и сигурността на дома. А знаем, че ефтиното често излиза скъпо. Ако направим компромис с качеството за сметка на цената, може да се озовем с врата, която само след няколко години да избледнее, да провисне или да се повреди. За разлика от премиум входна врата, за която плащаме по-висока цена, но получаваме сигурност, спокойствие и се наслаждаваме на красива визия. В Segdor може да откриете богат избор от врати за дома с висококачествена алуминиева конструкция и отлична топлоизолация, взломоустойчивост, класна заключване RC3, тройно защитено остъкляване, персонализиран дизайн, богат избор от десени и покрития, безключово отваряне или пръстов отпечатък, вградено LED осветление. Мечтаната врата вече може да вземете и на изплащане с 0% оскъпяване на 6-месечни равни вноски. Цялата селекция от продукти вижте на Segdor.bg или посетете нашия шоурум.